компютър за на тези, които здравейте, на тези, които молили, за да направим за вас запис. Никакъв проблем. Ето го, направихме запис. Мгм. И така. Света е също дошла. Леко по леко наши хора събират се. Така че Моника, колко време смяташ да продължи кафето? не е дълга. Не мисля, че тук бъде много дълга. Ти бързаш ли? Права лютените и съм пуснал чушките и огъня. Супер. Биолютеница чепинска. Охо! Трябвало при теб дойдем, Кося, цяла академия, за да Заповядайте. хем помогнем, хем пием кафенце. Скъпи мои, първото. Искам да ви кажа, че много исках с много добри новини да бъде. И най-накрая успях. Вчера беше много емоционално, защото аз правих всичко, за да точно вчера да завърша един сюрприз за вас, който нарича знамения, оракули и пророчества. Знаете какво е това? Аз завърших и получих сертификат курс в Харвард. В Харвард, Честито. да. Видях, че си пуснала във Фейсбук Да, преди малко. да, точно това е. И исках за да бъде задължителна към наше кафе, защото обучение, това е едната от моите мечти, която реализирах, докато много исках да уча в Гарвард. Было ми все едно тези, които учат в Гарвард, много по-специални, много по-така. И да ви кажа, че не е съвсем така, защото всеки човек, който реално иска, Харвард сега пуснал страхотна програма онлайн и ти може да избереш и фантастични харвардски професор, просто жената в шок съм какви там преподаватели и сега разбирам защо добре учат, защото за мен именно тази тема била интересна, защото оракули, гадания, пророчества и всички тези неща много е свързана с нашата психика и свързана с нашата. Да, интересно, какво е това? Дали самия човек, ни човек, или какво е въобще това? Да, альтернативно лечение, не альтернативно или медицина. Тоест, винаги има тези неща. И сега доста неща придобих, които ще вкарам и в академия. Също нещата, които проверени, нали знаете, аз обичам проверен ефект. Нещата, които проверени. Ви кафе пиете или гледате само? А ти с ракия, Косьо! Не е ракия, топла вода. Топла вода. Добре. Топла водичка. Така, ние сме с кафенце, ви сте с топла водичка. Пия кафе от Хайделберг. Да, да. Всички от Хайделберг такива турби с кафе взехме, защото аз две взимам и на мене стига цяла време. Постоянно. Така, скъпи мои, така вече наричат ракията топла вода. Да, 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 разбира се. Ракия, свежа, чиста, топла вода. Абсолютно. Скъпи мои, сега за наши неща. Значи, ви видяхте, че пуснах нова програма. Тя бъде отделна. Т.е. обучение. За вас това редовно обучение в академия върви, но по принцип, когато завършите тази програма, тя бъде абсолютно отделна програма, която ще правим, която бъде отделно. Това дори извън академия аз направя тази менторска програма. Но наша с вас задача, не просто станете ментор от ново поколение, да?
защото има голяма нужда от ментори от ново поколение. Докато това какво аз виждам, нафталин, така кажем. Старо нафталин. Просто. Едно и също въртят коучи, които работят. Да не говоря. Да не губим време на тях. Значи има нужда от ново поколение ментори, които не е нафталин. Не се от нафталин. Тези, които реално могат да работят. И аз много мислих как направя, за да ви без да бъдете психолози, може да работите с други хора. Първото, разбира се, сами себе си. Да, първото сами себе си. Мы ще поговорим, няма нужда сега дори записвате, защото това не е занятие, а просто такова беседа, да. Значи, менторство, аз това ще повторя и на курса, така че няма да забравите. Менторството трябва да бъде применимо сами к себе си. След това, когато ви примените и ще видите как работи това ново поколение, що всичко сменено, обърнете внимание колко свят променя. Всичко променят. Променя взаимоотношения между хората. Променя това колко време сме сами, колко време заедно. Променя това, че влиза едно който много да, променя съзнание променя се. Тоест, наши способности, ако и мы възприемем като просто помощник, рязко ще засилат, защото доста неща може прави бързо. Всичко променя. Вчера в Сердика Мол отидох и вдруг виждам робот-чистач. Той чисти, той много внимателно така доближава до хората, ако хората веднага назад прави и върви в друго. Но той чисти. И казвам, ето, в някой момент навсякъде бъдат, вече появява. Живот променя се. И ново поколение ментори не може бъде само говори успех, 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 да постигай успех, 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 ти постигай успех. Като, но такова извинявайте, но това маймунска работа. Всички говорят, давай успех, ти можеш успех, успех, постигайте. Колко постигаш успех? И какво означава този успех? Ви знаете, мы имаме такъв курс. Въпрос сега в нова менторство абсолютно друг. Как изобщо ти адаптираш к тази нова реалност, която имаш? Как намери човек своето място? Как не загуби своите ценности? И въобще как ти може да отвориш лидерство в друг човек? Лидерство в друг човек. Не ти лидер, а в друг човек лидерство. С какво започнах аз днес? Нашата среща на кафе. Да, с първа добра новина, че уча в Харвард. Разбирате? Че на мои години аз уча в Харвард. Мои години. С мои постижения, с мои знания, с мои абсолютно всичко. Първи сертификат вече има. И мога по принцип сега, да, има много сертификати, ако продължа да уча в Харвард. Тоест, обучение. Обучение. Това цял живот. До последен дъх. Обучение. Великолепно, да. Така че ваша нова менторство, това е една много яка помощ, която ще оказвате на хората. Ние сме с вас, първи встъпителен курс ще бъде, ще разберете. Една част от вашата голяма програмата. Но моята задача, помните, аз говорих още в началото, когато получих лиценз от Прага, европейски, за да станете ментори на ментори. Разлика усещате? Това не е тази още. Ти първо ставаш ментор на себе си.
След това ти отваряш в други човек да станеш ментор на мен, за да подготвиш ментор. Ти подготвиш. И трябва има определена технология. Не просто думи, да, които говоря, това като думи вече не е актуални. Повече думи. Успех, ще стигнем, ти можеш, ти получиш този успех. Напъвай, напъвай, напъвай. Ами на къде напъвай? Сега, например, чистачките ще... На къде напъва, за да по-добре чисти? Тя трябва да намери своето място. Тук ни е за напъване. Успех вече тотално променяться смисъл на самия човек. И заради той аз в Харвард взех точно тази част, да, интуитивната част, където били оракули, пророци, тяхните традиции, Между другото, ще споделям с вас, разбира се, от този курс, защото той е абсолютно фантастичен. Той е достатъчно дълъг и много там не може, трябва седиш и вникваш. По друг начин невъзможно. И много сложен изпит, защото там трябва да отбелязваш. Само ти не говориш с конкретен човек. Това е електронен изпит, който ти трябва да отбележиш. И ако правиш три грешки, вече край. Тоест ти три грешки не може да направиш. Ти трябва много добре вникнал. Тоест те осигуряват, за да ти знаеш. Но искам да ви кажа, например, до сега, до днешния ден, абсолютно неясно как оракули правили своето пророчество. Именно оракул. Не е ясно. До сега бият глава, за да разберат как е било това възможно. 100% попадание. 100% попадание. Тоест, какво е тази част в човеческа психика и какъв този канал, който отваря? Интересно. Съгласни? Това много е интересно. Защото няма значение какво точно случва покрай нас, но този канал, когато ти отваряш, ти ставаш един не оракул, но ти тогава наричали оракул, ти ставаш един човек, който не може да бъде разбран от никой, защото твоята ниво е много високо. И към това трябва да бъдете готови. Не случайно казвам тези неща. Защото ментори от ново поколение. Ментори от ново поколение. Ново поколение ментори. Направих сега тази квалификация, ментори от ново поколение, защото много, почти всички коучи, треньори и не знам, тези ретрит, които правят, абсолютно всички гледат моята страница. Сайта и моята фейсбук страница. И много неща аз не пиша, за да просто не взимат това нещо. Но сега намерих начин, за да бъдете 100% сигурни, че това какво ние правим, никой не може да вземе. По никакъв начин. Не мога всичко патентирам. Да? Смехотерапия патентирах, сега невъзможно. Абсолютно всичко, какво аз правя, патентирам. И тази регистрация на учен, който ми позволили за да направя Орхид ID, тя показва, там никой не може, който е шарлатанин, просто не е изгодно за да там бъдеш ти. Защото ти трябва да бъдеш виден. Това все едно ти отваряш и казваш, ето го съм аз, ето го моята работа. И там специално вкарах, там по линк, ако по линк отивате, всичко видно, коя година, какво било направено, как било направено, това едно попълване безумно било. Тоест, докато аз въобще попълних, след това трябва позволение да дада, докато попълних това месеци, за да не забравиш едно, не забравиш само тези, които правят изследвания и искат за да бъдат видими в международно съобщество. Така че в международен свят, т.е. на световен мащаб, вече от този Орхид ID, който вече е дадено,
международен мащаб нас виждат. Тоест, оттам започва абсолютно всичко. Нас виждат. Аз искам и ако получи, да видим в кой момент, няколко статии в Америка да направим и подам метод Манейро на конкурси за иновации и така нататък. Това е моята работа. Вашата работа. Тоест, дигам популярност на Академия Манейро и на метод. Вашата работа. Това учите да станете специалист, не просто специалист Манейро. Вы и сега специалисти Манейро и за, за да станете истински ментори за себе си. Първият етап – ментор за себе си. И оттам започне абсолютно всичко. Другото, какво кажа, Лиличка вече вдъхнови още повече. Пием кафенце. Миле мой, да ви кажа, аз сега изграждам и още една програма. Програма за награди, награждавания и давания на звания на хората, които в моята академия. Тоест, това означава, че аз, като ви сега реално обучавате методи на Моника Балаян. Разбирате? Тоест това, че направих орхид и так далее, това, че Харвард уча, това, че получавам награди и така нататък, това всичко методи на Моника Балаян. Тоест аз заради той качвам статут на моята име, за да тъжи като методи, за да стане школа и стане реална академия, в която ви не само обучавате, а и може получавате отделни звания. Аз имам право, като академия, давам на вас различни звания или награди за вклад в академия, просто трябва разработя. И искам да виждат доктори тук, искам да виждат професори тук, искам да заедно правим много интересни неща, защото методи на Моника Балаян аз смятам, че абсолютно заслужават, за да запознае човечество с това нещо. Това не е моя лична амбиция. Наричах методи на Моника Балаян всичко, да, и смехотерапия, и курсове, и академия, и така нататък, за да никой не може да вземе просто, като станала с смехотерапия. И ако там была бы не смехотерапия, а нещо друго аз наричах, с моята име, тогава никой не може, моята име никой не може да вземе. Сега разбирам защо хората популяризират себе си. Аз това нещо тръгнах да правя след 15 години работа. Само тогава до мен стигнала, че трябва своята име поставиш, за да свържат с твоята, а не сами метод само. Така че, скъпи мои, аз това сега правя. За да бъде академична база, орхид това е, ID това вече в цял академичен свят видно всичко. За да освен това там направих и наши изследвания, които правихме с анкета, които правихме преди, помните, преди издаване на книгата, за ваши резултати и така нататък. Аз лятото точно това подредих всичко, защото направих на едната научна платформа, вече има свой номер това изследване. За да пак това трябва стане много сериозно всичко. Не може бъде само между нас. Мы правим това хубаво, но това става едно само между нас, света не може нас разбере. Той свят трябва знае, разберите.
И за вас също. Ще разберете защо казвам. Вижте, ви, допустим, направили страхотен ремонт, купили прекрасни, вкусни неща и накрили голяма маса в очаквания на хората, които дойдат. И дошъл ден, час и никой няма. И никой няма. И казваш, добре, какво не направих? А ти не поканил приятели просто. Просто не се поканена. Разбирате, точно това е. Ти света трябва поканяш. Те не могат да разберат за теб, твоите умения, твоите знания, ако ти не заявяваш за себе си. Друг път няма. Няма, мила моя. Разбирате? Друг път няма. Това е. Трябва да заявиш. И академия сега вече ми стигаме до ниво, где аз тръгвам, това е моя работа, външни маркетинг, за да заявим и за да ви имате абсолютно уникална база и уникалност като специалисти по методи Моника Балаян. Аз имам право и звания давам, и награди давам и всичко абсолютно мога да давам. Това единствено трябва да направим законова, за да бъде в законови рамки. Сега, за, за завършение на този етап академия, защото за мен академия тя винаги бъде. Тя мое дете. Тази квалификация, която искам да получите, ментори от нова поколение или ново поколение ментори. И двете думи трябва поставя, за да никой не може да вземе, защото там всичко казано точно в тези думи. Ментори от ново поколение. И диплома ще получим в Прага. Говорих с тях. Те се обадили и казват, да, те се обадили. Казали, Моника, къде твои студенти? Аз казах, защото другите, казва, ставят програма и тази програма хората онлайн купуват и отиват в Прага да получат дипломи. Аз казвам, ви сте смятате това за нормално ли? Малко клюкарски работи също. Казвам, как така? В смисъл? За един месец ви смятате това нормално ли? Че хората купуват, дори не гледат, да, а просто идват, получават сертификат. Казах, аз такова нещо не искам за моите хора. Аз искам да бъдат реални специалисти. И заради това, докато ни научим, никой няма да дойде в Прага. Но в Прага дойдем само ние. Няма да бъде там някой други. И той казал, Моника, за твоята група, защото казва, за толкова години за първи път виждам чак толкова сериозен подход к обучение. Защото повечето хора искат тъп да имат сертификат и нататък какво правят? Добре, имаш сертификат, а нататък какво правиш? С това нещо. Ти трябва свой живот подредиш. Трябва, вижте, сега всеки ден имаме предизвикателства, да, от живота. Ти трябва да знаеш как реагираш. Ти трябва да знаеш как правиш. Добре, взел сертификат, написал, аз имам това. Зад него трябва да бъде човек, някой. А не просто един път там направили снимки и край. Снимки също бъде. Значи, той каза, че за нашата група отделно бъде направена. Той е казал, когато сте готови, когато сте решите, дойдете в Прага и каза, че в двореца ще бъде даден и тяхния не сертификат, а диплома. Това дипломиране. Ще получите диплом от академия и от Пражки институт на Академия на економика и политика. И сега аз трябва вкарам и тяхното, защото те мен вкарали като част от тяхната академия. Разбирате какво станало? Като сертифицирана, лицензирана академия, аз станах, ние по-скоро станаха и част от Пражка академия. И точно заради той може получи два диплома. Но аз трябва вкарам и в програмата. Ментори
на нова поколения, абсолютно чудесно подходи и за економика, и за политика, т.е. диплом, който ви получите, няма да бъде просто получили, купили диплом. Не се купувате диплом. Вие сте просто реално станете, няма значение економика, мы можем станать за IT специалисти, ментори. Може ста, разбирате, просто няма никаква разлика, защото работа ще върви на ниво подсъзнание. Другото за прага. Какво ще бъде? Значи, в самата Прага 4 часа върви цяла церемония. Раздават шапки, шапки ще бъдат подарък, колкото разбрах, и тези ще взимаме и тези на метало, да, тези студентски на метало, а, тоги, да, дават и тоги, и видео бъде, снимки бъдат, т.е. много тържествено минава само дипломиране. На следващия ден имаме и екскурсия в Прага. Тоест по Прага те направят такава една екскурсия, за да запознаем с Прага, за да разходим и така нататък. Да, всичко това ще струва 130 евро. Представите? И аз, защото, нали, трябва да вземем тези на метало, не знам, дипломите, трябва напечатат, да дадат екскурсии и така нататък. И мисля, че цена подценена много, но промълчах и казах окей. Така че наша задача точно това станем специалисти, които реално накефят това, този диплом, тази тържественост в двореца. Вы представяте в Пражки дворец. За мен това много супер просто, много вдъхновяващо, че бъде точно в двореца и ти реално, да, хайде, в очакване се. Да, да, да. Още малко да научим, скъпи мои. Доверие, аз ще видим. Аз написах тази менторска програма. Завършим и отиваме в Прага. Те казали, че когато решим, когато сме готови и когато преценим, че дошло време, веднага те готови нас да приемат. Той много вдъхновен е от Академия също, директор. И той каза, че направите един сайт за академия, направите един, т.е. заявите за... Аз ще помисля какво можем да направим, изключително за да Академия Манеро бъде, защото почвам вече популяризиране Академия Манеро, метод Манеро, методи на Моника Балаян. Тоест, защото Манеро не знам в кой момент, кой може да тръгне да оспорва, че нейро, не знам какво. Нямам представа, Танечка. Зависи колко бързо аз мога. От мен зависи това. Честно казано, това повече зависи от мен, чем от вас. Осъзнавам това. Защото аз трябва според свой график да мога държа всеки месец академия. Но, например, ноември аз изобщо не мога, защото ноември, но да видим, може би в началото. Постарай колкото възможно по-бързо. Но искам да кажа, че това ще стане. Това приближава. Постепенно приближава. При мен замръзва картинка, Моника. Мила, това е от твой интернет. Кафенце пием? М. Да, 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 да. Дигаме чаши. Скъпи мои, така че имаме фантастични изживявания. Аз мисля, че когато доближим до Прага,
доближим вече към този период, предварително ще решим всички с академия, всички, кой пътува за получаване, за тази церемония на дипломиране. И искам, много искам ваш живот да бъде такова дипломиране в двореца. И в Прага сама по себе си много е интересна. Може да вземем за 3-4 дни да сами направим там своята програма, така че всичко в нашите ръце. За настаняване каза, че ти е по-леко, лесно, за да ние сами намерим нещичко близо към двореца и да не станим. Аз ще дойда, даже вече знам с какво ще съм облечена. Така, Лиляна вече е там. Да, но там ти бъдеш в студентска това на метало, как ви написали. Така че там под това, да. Супер, мечтайте, мечтайте. Искам точно това. Наши мечти имат способност за да реално реализират се. Мечтайте, скъпи мои, защото а, бал, как няма да има бал? Танечка, вярваш, че аз не направя бал? Мы ще направим бал и ще помислим как направим. Да, бе, да, без изненади как възможно? Ще помислим, нека да стигнем. Мечтайте, радвам се, че ви сте. Знаете, понякога искам да ви приведа пример. Как ваши мечти реализират се. Понякога нямаме трудно. Понякога трудно, в този момент няма сили и така нататък. Но когато ти споменаваш за какво ти очаква там, когато ти стигнеш в твоята бъдеща, ви нали разбирате, че аз не просто говоря сега. Това не просто кафе, който ние пием. Мы приемаме доза радост, доза удоволствие, доза вяра. Да, с какво започнали? С моето обучение в Харвард. Стигнали до нашата обща церемония на вручване на диплома в двореца. И пием кафе и приемаме тази доза, пускаме вътре в себе си. Пускаме вътре в себе си. И когато мечтаеш, твоите мечти имат способност да реализират. Дори ако ти не съвсем мислиш за това, че това така е. Но това така е. Така че мечтайте за двореца, мечтайте за изненади, мечтайте за бала. Всичко бъде. И бала, и мала, и всичко. Я абсолютно сигурна няма да свърша като и Хайдълберг академия. Сигурно ще нещо измисля. Просто това съм аз. Това е мой път. И така, скъпи мои. Така че това исках да кажа. Сега ваша реакция искам да видя, да раздвижим, да, малко. Чакаме и Армения. Да, Армения вече доближава. Армения вече вървят разговори. Чакат всички моята дати. Да кажа дати и вече тръгват да работят по офертата. Но въпрос, че, вижте, за датите. Какво имам въпрос? Значи, аз много искам да бъдем там июли, края на июли, когато този празник за поливане с вода. Вече в Армения идват от цял свят хора. От цял свят. И нямате представа какво става. Едни индийци, едни китайци, едни негри, руснаци, едни французи. Просто не мога да разбера откъде тези хора разбират. Но вече всяка година все повече идват и става едно поливане, нямате представа. Какво яко. Но в този сезон и българи, точно, и едни българи с най-голямо удоволствие. Аз искам тогава, но в този сезон много топло.
Просто жега безумна. Макар ще бъдем в хотела, но не знам, скъпи мои, какво бъде. Или трябва пътуваме за местата, които аз знам къде трябва да заведа, сутринта рано, за да ни бъде още много топло, за да това. Защото тази година была толкова топла, че мы излизали вечер и нямаше възможност да дишаме. Толкова топло било. Много топло просто. Само в къщи, где включваш кондиционер или вентилятор, било. Така че единствено мен това спира. Никой не знае какво време бъде июли месец. Разбирате? Ако ви нямате, безкрайно ти благодаря. Мила моя, за какво, слънце мое? Още нищо не съм направила. Още само ви посочвам. Скоро ще бъде Египет, Марокко, Шри-Ланка, Бали и Армения през юли. М. Еми да, Шри-Ланка също била топла, нали? Впечатлена съм, Моника. Всичко звучи фантастично, Моника. Радвам се, че имам шанс да бъда част от това нова начало. Да, скъпи мои, да. Да ви кажа, че аз ще помисля, докато това наистина нова начала, защото мы ставим академия на ниво академично знание. Това искам да разбера. Това, че аз влязох Орцит ID направих. Това, че в Харвард и така нататък. Това говори за академично ниво. Тоест, мы трябва да стигнем до академия. Не може да бъдем конкуренти, да пустим на държавни университети, но частно абсолютно спокойно може да бъдем. И наша с вас задача бъде развитие на тази академия, която създадохме със своята вяра, без да знаем сами какво правим в началото, с една идея, с едно желание и така. Вижте докъде стигнахме, до дворец в Прага. Разбирате? Тоест, всеки от вас вложил тук каквото може. И може да нещо направим. Аз съм готова за всички идеи, които имате, как развиваме академия. Това какво аз виждам, можем да развиваме. Аз искам да първа заявя в световен мащаб метод Манейро, Академия Манейро, да тръгнат да пишат, да въобще говорят на английски, да, и така нататък. И след това учите английски, между другото. Аз не знам, но аз преводач правя. Аз дори в Харвард всичко направих с преводач. И успях, и успях. Така че не съвсем така, че ако не знаеш английски, нищо не можеш. Можеш. И така, за да развиваме академия, за да направим от академия много сериозна организация. И всеки от вас не просто бъде студент на тази академия, а в някой момент ще станете доктори, професори, който имам право почетни дават звания и никакъв проблем, за да нещо давате, преподавате в тази академия и така. Моята мечта това е. Сега имам нова мечта. За да в академия преподавам не само аз, за да в академия идват млади студенти, които търсят на къде отидат, за да всеки от вас има свой статут, има свой и да от вас създаде този колектив, който ще поддържа тази академия и избира нови преподаватели, нови членове и така нататък. Така че ще стигнем и до там. Стигнем, сигурна съм абсолютно. Аз когато нещо ставя, вече 100% постигам. Няма как просто, защото целта глътнала. Виждате, вече това станала част от мен. Изпийте, изпийте водичка. Изпийте, изпийте, за да стане част от вас. Изпийте. Така че направихме с вас страхотна програма за своя бъдеще.
Аз мисля, че тези кафенца, наши безплатни занятия, ще бъдат кафе, защото на кафе е много хубаво, докато ви пиете и пускате вътре. Или кафе, или обяд, или вечеря, но нещо, което пускаме вътре. Храна, вода и така нататък. Така че пишите ваше мнение, пишите, за да видя, скъпи мои. Ай, Да. А. Атанаса му написала едно А. Нямам думи, да? Правилно, Ванечка, разбирам. Ти на фреш. Супер. Може и на ракийка. Добре. Може и на вино, и на ракийка. Няма проблем. Записвам се на курс по английски. Точно така весела. Записвай се, защото аз много скоро ще изненадам вас с публикации в Америка. Да имайте предвид. Там не е безплатно тези неща, да ви кажа. Т.е. за да печаташ се там, това е. Но смятам, че заслужава да влагам финанси в. Т.е. фактически от академия, каквото ще. Това е един бюджет, който ще влагам за популяризиране на академия. Защото казах, че кой трябва прави? Тоест гости, които трябва да дойдат в твоята къща, ти трябва поканиш, да? Иначе няма да дойде. Кой ще разбере за теб? Хиляди академии сега има, милиони отварят и затварят. Вече сме четвърта година и това означава, че мы сме много яко държим на пазара на този обучителни. Имайте предвид, без никакви връзки, без никакви специални подкрепи, които дава. Въобще, без никакви финанси, които влагат в академия. Просто погледните реално как тази академия продължава съществува, който само по себе си фантастика. При положение, че минават всички тези и COVID минал, и там войни, и други неща, ама академия съществува и продължава. Вы вижте, вы получили квалификации. Никой не е излязъл от академия. Само няколко човека, които аз си предполагах и знаех, че трябва да малко през сито преминат. И останали, т.е. но повечето хора продължили. Как това нещо става? Разбирате, хора? Значи, как ви кажа, не всичко в пари и не всичко в запознанства, като казват. Така че аз сега и пари ще влагам на това, за да, ако възможно, за да за едни пари направят така, за да напечатат в Америка, нека да напечатат. По-добре един обяд или едни, не знам, да, нещичко да ни купя, но влагам пари там. Заради той почвам. Мисля, че това без това няма да стане. За нас трябва, знаете, трябва да излезе. Скъпи мои, новата занятия, новата ниво, които ще получа. Да, Атанасова, и трябва и дадеш. Не само получиш, но и трябва да дадеш със свой труд за академия. Защото академия трябва популяризира. Академия, защото това е хубаво нещо. И да ви кажа, тази академия, ментори от нова поколение, това е не само за ваш бизнес. Ваш бизнес ще изстрели, разбира се. Като Харвард, например, този курс, повечето говорили, че въобще всички, които завършили точно този курс, на 84%, те нали правят изследвания, на 84% дигнали своята производителност, т.е. във всички сфери на живота. Сега, мы не проверяваме до каква степен вы сте качили своята производителност и своята добруване във всички сфери на живота.
Разбирате? А сега трябва да почнем да правим. За да правим не изследвания, а по-скоро наблюдения на колко процентов ви качвате своята емоционална стабилност, вашите успехи, финансово, знания, самочувствие, въобще всичко. Аз ще измисля една анкета, която всичко това за нас обратна връзка. Аз искам да направя точно заради това и влязох в Гарвард, за да направя как, да, входяща диагностика и финална диагностика. Входяща не сме направили, но и не финална. Това по-скоро диагностика, която върви по пътя. До каква степен, кой курс, колко процентов дава, кой курс можем да сменим и така нататък. Всеки знае началото. Еми да, и горе-долу да, но субективно това. Така че, за всеки курс, точно така. Така че, скъпи мои, ще правим весела, подключвай се, защото твоите умения и твоите знания, които ти имаш като директор на иновативен коледж, просто много важни. И всеки сега, кой може с нещо да помогне на академия да популяризираме, това бъде много яко. Аз вече виждам, вече се виждам навсякъде. Точно така. Така че, скъпи мои, нова начало, казах, нова ниво, пием наше кафенце и всеки да помисли сам вътре в себе си с какво може да бъде полезен и как можем да развиваме академията, защото, пак казвам, трябва да привлечем нови студенти. Аз ще направя, аз това, още не сме готови за това, за да привличаме нови студенти. Това един, два, три човека, които молят и пускам тях в академия и следя как правят и так далее. Но трябва просто да разберем как можем просто да направим по-обширно. Зато и може би реално необходими сайт за цялата академия. Трябва помисля по кой начин направя. И т.е. отделно от тази деятелност, за да я извадя отделно и много сериозно популяризиране. Но време дошло. Време дошло. Така че, скъпи мои, кой какво може преподавать в академията, кой какви модули може да вземе да прави. Всичко това въпрос на обучение, въпрос, ви имате огромен опит. Аз специално написах, няма значение ти знаеш психология или не знаеш психология. Ти имаш огромен опит и твой опит, ако структуриран и ако дам технология, методология, с която ти може всичко събереш, ти също може да изработиш една методология. Тоест задача е ясна. Нали, скъпи мои? Наши планове космически, цели фантастични и ще докажем, че постижими, и развивате в своята глава тази тема. Сега никой не казва, че отутре вие трябва да преподавате или отутре нещо трябва да правите. Това доброволно, нали? Разбирате, това не е задание. Но развивай тази тема в своята глава. Развивай тема академия, развивай своята докторска степен, развивай своята професорство. Излез извън рамки, които ти сам себе си ставиш. Излизай извън тези рамки, в които ти сега вкараш себе си. Вие имате постижения, но това е най-малкото, което можете да постигнете. Разбирате? Така че, скъпи мои, обичам ви и развиваме в своята глава идея за своята развитие. Целувки. И аз завърших моята кафенция. Мгм. Само така. Скъпи мои, развивайте. И да ви кажа, може дойде много по-бързо, че мислим, но да видим. Но да видим. Косинка, твоята
страхотни идеи за раздвижвания, за движение и така нататък. Точно може дойде време за реализация в самата академия. Разбираш, като модул, който дават са и който необходим, за да засилим възприемания на информация, която имат. Така че, От 15 септември започвам тук в моето населено място. Може и онлайн да стане. 3 пъти седмично ще бъдат тренировките. да, супер. Супер. Аз имам предвид, когато академия бъде, кой иска, може да включи, между другото, към Косио, но имам предвид за студенти в академия, когато вече тръгнем да създаваме една сериозна, мощна академия в България, която няма. В световен мащаб такава академия няма, разбирате? В световен мащаб няма. Сега на нас единствена трябва, за да обърнем на себе си внимание и за да направим в коя посока развитие върви. В коя посока върви развитие. И ще станем като винаги, сърца, сърца, сърца. И успехи, успехи, успехи. Всичко бъде. Обичам ви много, скъпи мое. Весела пише, обичам те, Моника, благодаря и така нататък. С Весела, между другото, пак искам да кажа, че може би и по МОН, и по БОН, и по не знам как да регистрация и това ще направим. Важно, само да учите, само да ви учите, станете ментори от нова поколение и оттам натам вече почне друг етап в ваш живот и нова роля. Обичам ви, скъпи мои, и до нови срещи. Ние те обичаме, Моника. Аз съм си в България в Да, момента. какво ти? В България съм. А, мила У моя, дома колко хубава! Колко хубава, скъпи мои. Да, за курса ви разбрахте, нали? Курсът ще бъде от 25, 26 и 27. Ментори от нова поколение, почваме. Приготовьте се. До И нови срещи. до нови срещи, скъпи мои. И чао, чао. Чао. Да, Кося сърце, сърце, как без това? Чао, скъпи мои.